план да представяме редица новости тази година. Имаме нови модели машини, но също така имаме и новости по съществуващите модели машини в нашата гама. Едно от най-интересните и най-важните неща, които представяме, е системата за точково внасяне на тор по дама, която е система за нашите сеялки за окопни култури, Optima TF Profi. Темата спестява минимум най-малко 25% тор при изсяването на окопни култури. Интересното беше, че една от държавите, където направихме тестовете, беше България, заедно с нашия партньор Ник. И там също така направихме тестове при слънчогледови полета, което също доказа много добър резултат. И ако сравним системата за точковото равнасене по дама и системата с конвенционално торовнасене, което е просто в един постоянен ред, виждаме разликата, че с 25% по-малко тор можем да постигнем същите добиви, сравнено с конвенционалния тип торовнасене. Нов продукт, който представяме, е прикашната дискова брана QualiDisc 12 XL. Това е изцяло чисто нов модел в нашата гама. Също след редица тестове, които преминаха тази година, до година имаме лимитиран брой пазари, където стартираме с тази машина. Съответно България е един от тези пазари. Българските фермери могат да я видят наживо. И това е изцяло нов продукт, ново семейство продукти в гамата дискови брани Кварнеланд, която е с големи 600 мм дискове, различни опции за притъпкващи валяци и е доста интересна машина. Друга новост на фокуса при култиваторите за механична борба с плевели. Както може би някои от българските фермери са чували и знаят, Кварнеланд придоби миналата година френската компания BCT, която е специализирана само в окопни култиватори и ротационни мутики. Съответно тази гама вече изцяло се предлага под бранда Кварнеланд. Машините са доста интересни, доста иновативни, тъй като виждах какво се случва от гледна точка на европейски изисквания, регулации. Много скоро доста голяма част от фермерите ще трябва да почнат да използват все повече и повече култиватори за механична борба с плевелите. Ние имаме този продукт, който също така интересното при тях е, че с една и съща рама за окопен култиватор той може да се използва като ротационна мутика. Друго, което е интересно много за българския пазар, е сеялката за слети култури Сейтио, или това е следващата генерация на така добре сте познати сеялки DL в България. Вече имаме вариант за 5 и 6 метра хидравлично сгъваема рама, която е оборудвана с добре познатият дозиращ апарат Eldust, който е при останалите сеялки Кварнеланд, като Юдрил, например. Следващото нещо, което е също така придобива голям интерес в посетителите по време на агритехника, е при нашите пръскачки. Самоходната пръскачка X-Drive, както и при нашите прикашни пръскачки T3, T4, X-Terbi. Имаме няколко различни новости там. При самоходните и прикашните пръскачки имаме вече възможност за системата PVM, или това е пулсова модулация. Съответно с тази система клиентът постига по-равномерна норма с използването на една и съща дюза при различна скорост. И другото много интересно нещо при тази система е, че имаме така наречената компенсация при завиване, т.е. когато машината завива и когато в края на блока, тогава постигаме също така много равномерна норма в края на полето. Друго нещо, което е доста интересно при пръскачките, е нашата система Twin Fill, която е при навесните пръскачки. Моделът XTRB в комбинация с преден резервуар Xtra. Това е една доста мултифункционална система, която е много интересна и в същото време и уникална, защото в тази комбинация с 1800 литра
навесна пръскачка и преден резервуар от 1100 литра, постигаме номинален обем от 2900 литра. И съответно, двете машини могат да бъдат използвани като една пръскачка, като един общ обем, но могат да бъдат използвани и за различен тип продукти в предната и в задната част. Пълненето на машината, миксирането става автоматично от терминала на пръскачката. Така че това също е една доста интересна система, която е всъщност, то е просто функционалност, която добавяме на съществуващите ни модели на вестни пръскачки. Другата интересна новост, която представяме на нашия щанд, е инвентарът EcoMat, който е една много специална и уникална машина, която се предлага единствено от Кверниланд. Това е машина, която се използва за плитка и щадяща оран, но в същото време може да бъде използвана и за механично отстраняване на покривните култури през пролетта. Това е, както казах, доста интересна машина, тъй като тя работи много плитко и също така спрямо тенденциите, които навлизат в България и все повече използване на покривни култури, това е перфектната машина те да бъдат отстранени през пролетния сезон. Ние работим с Ник вече от 2018 година, от ноември 2018 година. Това са вече 5 години, сега сме пак на ноември. И бих казал, че за тези 5 години имаме едно много, много успешно и добро партньорство. И Ник е фирмата, която е за нас, като Кверниланд. Това е фирмата иноватор на българския пазар. Това е фирма с мисия, с визия, която за тези 5 години постигна изключително добри резултати с нашите машини в България. И също така това се доказа вече два пъти, тъй като вече за тези 5 години Ник два пъти получи наградата за дистрибутор на Кверниланд в цял свят. И благодарение на Ник за последните 5 години те успяха да изведат Кверниланд на челните места в България от гледна точка на прикачен инвентар. We'll be right back.